Беше пусто и велико. Мама развърза Алената си престилка, направи от нея люлка по люлейка, завърза я за нисък клон. Монотонно уредеше песен без мелодия. Повтаряше и повтаряше думите в тихо изстъпление. Прости ми, не мога, не искам, прости ми, прощавай, не мога. Дребно старче стоеше до нея и цялото трепереше. Спасявай другите си спасявай. Започна да удря в сюмруци все по-грубо. Мама най-сетне свали ръце, улови с тях главата си и слепешката пукна към гората. Удряше се в стволовете на дърветата, отначало случайно, сетне всичка сила. Прости ми, прощавай, не мога. Прости ми, прощавай, не мога. Прости ми, прощавай, не мога. Останах сама, самотна и подивяла от ужас. Вечер се вторачвах в окото на луната. В облика ми приличаше на мама, затова намирах сили понякога да се усмихна срещу това обрижено лице. Една април вечер от отсрещния баир заслиза старец с дълга брада, целият в хлорофил и светлина. На рамото му се беше вкопчил буха. Вторачи през мен бели избелели гледци. Някак си успях да доловя мисълта му. Аз не съм твоята съдба. Твоята съдба се казва Хрисула. Обърна гръб и изчезна здрач. Дойде човек и си отиде. И самотата стана толкова страховита, че нямаше начин да не разбера, че това е тя. Лежах в люлката, гледах небето и умирах от безкрайна космическа самота. Но пеленаче да съзнава, че умира. Боже Господи! Не винаги е за разбиране божественият ти замисъл. Не се очудих на чувството си за безкрайност. Усещанията ми бяха могъщи, кристално ясни и пълни. Погледнах надолу и видях люлката си с жалкото отпуснато телце в нея. Тогава още не знаех, че душата е виждаща от само себе си. Не беше възможно да го знае. Всичко продължи миг. Накрая заспах от изтощение. Залюля ме могъщото присъствие на нещо, което заприлижда от всички посоки. Беше великия космически майчин инстинкт. Усетих се приласкан от всички страни. Килнах глава назад и видях светлите очи на мама. Тя се надвеси над мен, впих уста в твърдата боска, засуках лакомо, небето просветляваше. Погледнах мама и видях, че тя е кошута. Беше едра, съра и спокойна. Гледаше ме с човешки очи. Поредна седмица живея далече от хората. Пия от росата, уча от кошутата. Повтарям на ум думите на майчиния си език. Хляб, вода, къща, ружа, папазинката на мама синята. Не ги разбирам до край, но усещам, че трябва да ги помня. На живот и смърт са ми нужни. Подозирам, че не само млякото на кошутата ме спаси в този миг на живота ми. Подозирам, че ме спаси и съкровението на тези думи. Онова, което не може да бъде изговорено. Един ден чувам пукане на съчки зад гърба си. Вървят много крака, високи гласове си подвикват, гълчавата отминава, каня се да зарева отчаяно, когато висок, сипкав женски глас изохва от щастие на крачка от люлката ми. Радва се на цъфнал шипков храст. Никога по-сетне няма да видя по-красиво момиче.
Хубаво да догоня останалите. Тогава разбрах, че трябва само да мълча и да гледам в тила на момичето. То се спря като заковано, обърна се и погледите ни се преплетоха. Бих могла преди това да сторя по-лесното. Да запищя, да зарева отчаяно, но си замълчах. Стаих се в люлката и зачаках. „Хрисула!“ викнаха отдалеч. Моята съдба наистина се казваше Хрисула. Нагледаха ми се и ме сложиха да живея в голяма кошница за багаж. Групата се прибираше от колибите в България в колибите в Одринско. Каракачаните имат колиби и в България, и в Гърция, и в Одринско, местят се от едно място на друго. Отлични спотовъци са най-добрите на Балканите. Лежа си в кошницата и се наслаждавам на белия свят. Хрисула тук ме навестява. Един ден се закова насред път. „Моето бебе си няма име!“ Измислих му име на моето бебе. Ще се казва Деспиньо. Ще й викам Пиньо. Деспиня. Пиньо. Един ден стигнахме края на планината. Тогава в тъмното се появи кошутата. Не вървеше, а сякаш плуваше в синия въздух. Видяха я всички. Закръщяха и хукнаха да я гонят из мълчаната гора. При вечер гората притихва по особен начин. В нея времето спира и нищо не е същото. В планината времето тръгва само когато из нея се движат хора. Тогава собственото си движение човеците наричат време. Кошутата най-сетне се обърна и неохотно пое през сърцето на нощта. Чак когато тя изчезна в здрача, спрях да пищя. На сутринта се вдигнахме рано и поехме през равнината. В края на гората, съвсем накрая, стоеше кошутата и гледаше след нас. Преобърнах се в кошницата си и се поклупих по очи. Хрисула неволно затули с длан устата си.